Ами за нас това беше един от най-важните мачове през сезона. Много съм щастлив, че го взехме. Бях сигурен в победата и мога да поздравя цяла червена България и да им кажа, че тази купа беше за тях. Тая купа ти е по-ценна, може би тая е по-емоционална предвид повечето фенове на ЦСКА по трибуните, отколкото тези на Славия. Ами мога да кажа, че днешната, защото емоцията беше огромна и просто всички тези хора по трибуните заслужаваха това нещо и затова живеят тези хора и се радвам, че им го предоставихме. По-различно ли е, като има фенове по трибуните за вас, футболистите, предполагам, така, и като емоция, и като... Браво, папа! ЦСКА! Разбира се, че е по-различно. Това е нашия 12-ти играч. Много по-силни сме, когато те са на трибуните и се надявам от тук нататък да приключат тия глупости, COVID, MOVID и да вече да влизат всички на стадиона. Какво би казал на всички тези фенове, които не спряха да ви подкрепят? Какво мога да кажа? Уникални, няма какво просто се каже за тях. Те просто не са от тази планета, тази публика. Това е което.